Да, гледаме първата форма, където е бялата. Гледаме Синята, бяла, синя. Нали така? А-то как чертаем? Кажи как чертаем. С. М. Н. Да. Почваме го правим бавно. Показваме сега. Хайде, идвайте сега насам, за да може. Здравейте YouTube, тази вечер е Варна. Здравейте на тест на моите двама младежи, Бурчини Оси и още един, който е отбора на Африканска. Това е Цветелен Димов, студент на ВК Динамо Варна. Сега ще направим един тест, който трябва да го гледа. Давай. Бурчин, давай! Давай, Васе. Два сигнала. Надвиете сигнал, отиваме на синьото. Максимално бързо на синьото. Да! Осица! Следвайте го! Давай. Браво, дай. Втори сигнал, трети, давай бързо, Васе! Оси, айде Оси! Почвай малко по-бързо. Оси по-бързо! Оси дай по-бързо! Емка! Оси не там! Давай! Не там, горе! Ем правиш, Бурчин, горе! Сега оттам да там! Васе, давай. Давай, сега Бързо долу! Бързо горе, веднага! Браво, Бурчин, дай горе! Браво! Това е! Браво! Ей, давай, айде! Сега отиваме на... Айде! Всеки стопка! Кой ще е първи? В активен режим. Сега ще видим какво ще възпроизведат децата. Надявам се да се справят отлично. Пускай, Дима. После като чуеш, чакай, като чуеш сигнал. Готови ли си? Готов ли си? Айде, газ. Чакай сигнал. Trap een half. Браво, спокойно, имаш още сигнал, бавно, спокойно. Чакай. Васи, чакай, още сигнал. Газ, давай. Бързо си! Давай, браво! Бурчин, бързо! Браво. Минаваш. Имаш спокойно, имаш още сигнал. Trap 1. Айде да ти сигнал, бързо така, изчакай. Спокойно сигнал. Оси! Давай. Дай! Ау, Бурчин! Бурчин, бързо! Васи. Да. Спокойно, спокойно. Васи, изчакай там, изчакай. Сигнала. Последно. Сигнал, давай, камен. Да, сега Назаре. Добре, имаш още и сега до другия едно газ. Бързо. Браво. Браво, машина! Браво! Айде сега отиваме пак! Айде още път. Trap 2. Сега значи децата ще го повторят още веднъж. Да може да се
спира малко. В активен режим, разбира се, по-трудно човек не може да мисли, затова ще направим още един опит да подобрят своите постижения. на трето максимално. Айде, готови. Бурчин, готова ли си? Айде, айде. Чакай си дало си. Trap een half. Браво ти! Пуши, чакай сигнал! Браво ти тръгваш! Средата после горе! Браво! Много време, много време! Браво, чакай! Пуши, чакай сигнал! Дай! Хоп! Дай! Учим без да спираш! Браво! Бързо! Бързо! Учи бяга оттам! Учи бързо! Бутай топка! Бутай! Добре! Ела тук бързо! Бързо към мен! Браво, Бурчин! Браво! Искам да писаш повече. Пусня! Атка, пусня, давай сега. Дай. Пусня пак. Браво! Пускай. Не видиш аз. Добре. Айде задържете. Браво. Trap 1,5. Сега ще направим още едно упражнение. Да видим как ще се справят децата. Надявам се да са справили добре. След видеото ще говорим с господин Димов. И той ще ми каже какви впечатления имат моите двама мълчугани, които са днес с мен. Те са 2011-та. Момиченцето се казва Бурчина, момченцето се казва Осман. Единия се състезава като офанзивен халф, а Бурчин е централен нападател. Оси, айде, елате тук сега! Бахни, айде! Събери ли топките? Айде сега, виж. Елате до Димов. Той сега ще... Добре, ще има топка да се притеснява си. Айде. Айде, Бурчина, лала са. Браво, машина. Браво, Бурчин. Нищо. Всеки човек се бърка, Оси. Да, се научи. Ми бе, никъде. Айде, стига. Пасят ми си малката вратичка оттам. Ей там, виж къде е. Другата, да, не. Оси, остай топката бързо там. Те са пак на сигнални на зрители. Тръгват едната група и започват да подплатика всъщност. Виж са малко вас. Елате сега да ви готвим положение. Ето, Оси е там, на диагонала. И гледате към мене. Вас сте на бялото. Така. Има треньор. Където е. Едно на едно сте в момента, когато ти минеш, трябва да оставиш от другата страна. Бойчин, когато ти минеш, трябва да отидеш до другата страна. Ти съответно... Добре, точно така. Оси, трябва, ако като минете упражнението, заставаш там на неговото място. Разбрали? Бурчин като мините, аз също после така се сменят. Диагонал. Окей? Минаваме цаката е. Правим един кръг. Без стоп. Без стоп трябва да минеш отзади. Зад това и трябва да стигнеш на Васко шапката, трябва да пипнеш на Васко шапката. Съответно, Васко ти трябва да направиш абсолютно също нещо от тази страна и да пипнеш неговата шапка. Не така? Зад вратата, да. Оси, значи виж, прави. Зад вратата бягаш, прави си. Трябва да стигнеш до другата шапка. Разбрали?
Ами толкова път, виж, тук тръгнеш. Вас се тръгни с треньора, тръгни. Оп, натам тръгни, зад нея, зад. Точно така, тръгни отзади. Оси до тука. Насам, ела Васе, ела пипни неговата шапка. И когато треньора пипне тази шапка и ти пипнеш неговата, той ще ви пусне една топка от тук и става 1-1. Трябва да играете минимално с 5 докосвания. 5, както искате опред. Не може веднага. Пускаш оттам топката. Да, тръгнете бавничко. Оси, айде. Оси, давай, Васе. Стоп, Дай. Леко. Спой. Обаче от задната страна шапката не може да сме от лявата страна. Той спипваш и сега треньора пуска топката в средата. Да, и играйте. 5 докосвания имаш. 5. Това са 3 са. Не може. Дай сега пробай. И после заставате и самата оси, ротацията и ти да останеш после при Васко. Васко ти отиваш за Бойчин, после ти ще отиде за тя. Така. Оси, разбрахте ли? Айде, Задължително играе с 5 докосвания. Чакайте, на Бойчин. Стой. Оси, дай. Айде, спипни неговата шапка. Оси, подспипни неговата, дай. 5 докосвания минимално. Тъй ще запази отзади. Играй. 1, 2, 3, 4. Не, Стяна, Васко, отивай. Гледаме само треньора. Готови? Оп, давай. Дай, Бурчин. Оп, Оси! Бяги. Добре, давай. 5 може. 1, 2, 3, 4, може! Браво, 1-0. Добре, сега това 5 Идеално. Сега, Бурчини. Там, нали? Да. Там. Айде, дай. По-бързо, Бурчин. Вас сте готови? Бурчин, давай ти си. Браво, Бурчин. Давай. Пипай, Васе, тръгвай! 5 докосвания. Бурчин, 1, 2, браво. Може 3 са, Васе 2 са, 3. 4, може 10. Браво! Бурчин, добре. Браво, Васе. Бурчин там. Не, чакай. Там, да. Васе горе. Васе горе. Айде. Децата трябва да докосват топ на минимум 5 пъти, за да може да вкарат гол. Хоп! Браво, Вас си според. Може. 5. 1, 2, 3. Може. Браво, бе, Оси! Машина! Оси, ела! Айде, знам, че сте изморени деца. Хоп, Оси, тръгвай! Добре, Бурчин, браво! Дай, бързо, играй. Така, 1, 2, 3. Оси, играй, Бурчин, играй! Браво, Бурчин, браво, Оси, добре! Браво, 2, 3, браво, 4 може, ляв! Чувай малко, да съм 4. Браво, чуй. Бурчин.